процедурите, които ние имаме възможност в момента да прилагаме на пациентите, са електропроцедури, топлинни процедури, светло лечение. За съжаление, поради ограничени финансови възможности, не прилагаме водолечение, водни процедури. Освен апаратните процедури, тук се прилагат масажи и кинезитерапия. По отношение на медицинското обслужване, всичко каквото е необходимо да им се така окаже като помощ, имаме възможност да им го окажем. Хотелската част, така в тази посока би могло да се направи доста повече. Отделението разполага с 80 легла. За част от стаите болницата отделила пари за ремонт. Те изглеждат по този начин. Неремонтираните изглеждат така. Екипът на отделението се надява общината да отпусне средства, с които всички пациенти да се радват на комфорт. Хората могат да се лекуват тук, по клинична пътека или на свободен прием. Лечението на артрозните заболявания се провежда по две клинични пътеки. Едната клинична пътека е 290-та клинична пътека, която е за острата фаза на заболяването, и другата клинична пътека е физиотерапевтична, тя е 244-та, която е в посока провеждане на процедури.